Здравейте! Днес започвам една мини поредица, в която ще ви запозная с места близко до София, които задължително трябва да посетите през есента. Първото ми предложение е въжният мост над Пасарел. Тук се откриват невероятни гледки и дърветата са обагрени във всякакви цветове. Намира се близко до София, така че е перфектното предложение. Идвайки тук, ще се насладите на красивите планински хълмове, които се отразяват в плоската като огледало повърхност на язовир Пасарел. Едно райско кътче, скътано в полите на Лозенската планина. Ориентир къде да спрете е Пасарел Лейк Клуб, който се намира зад мен. Може да паркирате или някъде около него, или дори от тази страна, където се намира мост, има няколко места, но сега, например, са заети. Първото ми посещение на този мост беше преди близо 10 години, когато участвах в един много интересен проект Urban Butterflies. Това бяха балетни снимки на необичайни места, в градска среда или пък на въжен мост като този. Мястото е предпочитано за фотосесии, както от професионалисти, така и от любители, които искат да запечатат красотата му. Честно да си призная, тогава ме беше малко страх, защото бях по палци и пачка, а мостът, ако сте идвали, знаете, че леко се клати. Но пък станаха много красиви снимки и ще ви ги оставя някъде тук. Това си остава и една от най-любимите ми фотосесии. Тогава помня, че с фотографа станахме много рано и дойдохме към 6-7 сутринта, за да хване момента, в който все още има мъгла. Точно в този ден на моста мъгла нямаше, но пък в близката горичка имаше. А сега ще ви покажем с какво друго може да съчетаете разходката си до въжения мост. Ако нямате автомобил, но все пак искате да посетите това прелестно място, използвайте крайградски автобус номер 3. Щом преминете по моста и стигнете от срещния бряг, трябва да завиете наляво и да се движите по пътечката, която се вие успоредно на езерото. Нападалите листа и надвисналите клони я правят магично. Стигнахме до полянката, на която можете да се наслаждавате на окото на Пасарел. Или поне така си мислех. Оказа се, че след още няколко крачки всъщност се намира тази полянка, за която бях чела, от която се разкрива най-красивата гледка. Оцелихме и точният момент, защото вижте какво има зад гърба ми. Залеза. Комбинация с езерото и планината, която се оглежда в него, е наистина прелестно. Оказа се, че съм ви излъгала и това там не е било полянката. Ето това е полянката и може да се ориентирате, защото има табела, която се учи на къде да тръгнете, за да изкачите връх по овраг или да стигнете до лобното място на Димитър Списаревски. Гледката наистина наподобява око и създава усещането, че планината те наблюдава. Напишете ми в коментар дали и вие така смятате. След като минете моста, ако тръгнете по лявата пътека, е изключително лека, лесна и приятна. Вие се около язовира и ще стигнете до тази полянка, която ви показах, която разкрива прекрасна гледка. Но това не е финалната точка, до която може да стигнете и има и други забележителности, които да видите наблизо. Ние днес стигнахме само до полянката, но си обещахме, че следващия път ще покорим връх по овраг и ще стигнем и до лобното място на Димитър Списаревски. Ако сте гледали Фермата 8, със сигурност знаете кой е той и каква жертва е направил и какъв герой е. Това видео е снимано по-отдавна и забавното е, че в този момент не знам, че аз ще бъда един от героите във Фермата 9. Надявам се, че тази идея и място ви е харесало и ще го посетите дори да не е есен. Благодаря ви, че станахте част от поредно наше приключение. Съвсем скоро може да очаквате и нови предложения за разходка през есента. Ако това ви е харесало, го харесайте, коментирайте и се абонирайте за канала ми.